Гост в предаването и в рубриката Европейска политика е господин Пламен Юруков, който е председател на политическа партия ВОД консерватори. Добре дошъл, господин Юруков. Добър вечер. Започвам с един казус, който мене много ме възмути. Кметът на Съединение. За един ден два пъти смени своята партийна принадлежност. Имаше един такъв политик, не искам да му споменавам името във времето. И мислих, че неговия рекорд няма да се бие, обаче биха и неговия рекорд. Симптомите на този партийно-политически разврат са от отдавна и аз повече така някакси като гражданин се възмущавам и е обидно за мен и за окото ми да наблюдавам такива сцени на такива политици. И започвам да си поставям въпроса, необходимо е да има гласуване, като в момента гледам в парламента има независими депутати от РЗС, от Атака. Значи, хората гласуват за една политическа партия, за една идеология, за една кауза, за една идейна програма, а изведнъж тези хора напускат тази партийна партия ви платформа и как да наречем и тази идеология и тези програми, за които са се появили на изборите и изведнъж стават независими, където просто даже несериозно да ги коментирам. Вашето мнение за тази изборна система? Вие като консерватор и председател на партия имате много добри виждания за избирателната система. С няколко думи нашите уважаеми зрители да видят, че може да се промени това нещо. Наистина, когато един човек сменя политическата си принадлежност или прави такива идейни зигзаци с цел лично облагодетелстване или вземане на някаква обществена позиция, естествено, че това е грозно и е извън така политическия морал. Но това явление има и един друг много важен симптом. Това, че просто трябва да се отиде към една мажоритарна избирателна система и гражданите да гласуват повече за личности, за хора, отколкото за политически партии. Политическите партии в България са много, защото се гласува за партии. Така че трябва да се направи една много решителна стъпка към това хората да знаят кой ги представлява. Защото вие сте с голям опит в политиката. Знаете как дори царя не знаеше кои са неговите депутати. Да не говорим за хората, които гласуваха за него тогава. Големите листи, дългите листи на СДС, когато влезнаха знайни и незнайни герои. Вие какво предлагате конкретно? Аз предлагам да се или към мажоритарна система да се премине, или да се премине към пропорционална система, но с открити листи, т.е. с преференции, с мажоритарен елемент, за да може този, който е избран вътре, да бъде избран, защото хората, които гласуват за него, да знаят поне името му, той да е отишъл при тях, да обещал нещо и след това да го е срам, ако ги излъже или не изпълни това, което е обещал. Не, защото наистина така това не може да продължава. Например, в Пазарджишки многомандатен район, сега в момента един депутат, даже не искам да коментирам, не го избраха в едно градче планинско, не го избраха за кмет и то от водеща политическа сила, да. А в момента в парламента той ще ми решава съдбата на мен. Той не знае къде се намира. Това е, спомняте си така леко Константинов, неговия герой Байганю, какво беше казал? Магаре да сложа, магаре ще го изберат. В момента нашата избирателна система е такава, че наистина, който и да го сложат в листата, ще го изберат. Когато хората гласуваха за Симеон Сакскобургготски, те гласуваха за него лично, не за всички тези депутати, които влезнаха. Така, когато гласуваха за СДС 1997 година, те също така не познаваха голяма част от депутатите. Когато гласуваха за ГЕРБ, те самите го признават. Самите депутати от ГЕРБ признават, че те са избрани и са вътре заради техния лидер. Тоест хората са гласували за лидера. Ако, примерно, да видим подобна ситуация, ако системата беше както в Америка. Избира се, примерно, Бойко Борисов за президент, да си направи правителството и кабинета, а 6 месеца след това, или дори по същото време, но отделно, има избори за парламент. Колко от тези народни представители щяха да бъдат избрани и да бъдат в парламента при една мажоритарна избирателна система? Аз искам да опитам, докога ще избираме богоязливи и емоционално изравнени хора, защото политика трябва да обича хората. Емоционално изравнените хора не са за политика. Докато системата позволява такива хора да се промъкват в затворените партийни листи. Докога ще говорим за купени избори? Според мен още много дълго, след като и в Съединените щати даже има такъв анекдот,
гласувай по-рано, за да гласуваш по-често. Дори и там има подобни неща и там има подобни изкривени практики. Въпросът е това нещо да бъде изкривено. Ние имаме много неща, които да си оправим. Първо да се премахнат мъртвите души в списъците, да се спрат злоупотребите, които правят комисиите. Примерно нещо много интересно. Във Франция, примерно избирателната комисия няма право тя да брои бюлетините. Бюлетините се броят от доброволци. По този начин има двоен контрол и не могат да стават измами. Кога ще бъдем тежко несолидарен народ? Една общност да мрази друга общност. Защото вие така, тази социалния консерватизъм приканва към солидарност, към обич. Той приканва към приемане на всеки един човек, независимо от това от каква етническа, социална или религиозна общност идва. Това е много дълъг процес, според мен ще отнеме още десетилетия, тъй като тези неща са насаждани в миналото, едно поколение много малко, за да бъдат изкоренени. До кога ще говорим за етническо прочистване и възродителен процес? Това е много болна тема. Ще говорим до тогава, до когато се намират ретроградни политици, които с терминология от априлското въстание и руско-турската освободителна война ще се опитват да водят своите избиратели напред. Сега има циници, които казват, че ние нямаме перспектива като общество и нямаме кауза като общество. Имаме ли кауза като общество и приключваме? Кауза като общество, за съжаление, нямаме и работата на политиците е тази кауза да бъде създадена, да бъде дефинирана, да бъде зададена на хората. В състояние ли да възвърнете самочувствието на българина? Да. И много българи го правят индивидуално, самостоятелно, когато се изявяват много добре в професията си, в национален или в международен план. Благодаря ви за гостуването. Благодаря ви аз.